Здравейте, ще ви покажа как да направите воден маникюр. След като нанесете заздравител, си лакирайте ногтите в бяло. В пластмасова чашка наливате вода на стайна температура и капвате лакове в нея. След това с инструмент за правене на точки или с клечко за зъби оформяте дизайна. Харесвате се едно местенце и си пъхате нокътя там. Но не го изваждайте от водата веднага. Първо почистете водата с клечка за зъби. След това изчиствате около нокътя с клечка за уши и след това по-детайлно с четчица, потопена в окочистител. После слагам по 3 сини и 3 лилави точки на всеки нокът. Остава да добавите топ лак, разбира се, и сте готови. Надявам се това видео да ви е харесало и чао, до скоро!